Пръчката работи. Добре, изтегли с пръчката. Отпускаш и навиваш. Отпускаш и навиваш. С макарата трудно ги вадиш. Така. Отпускаш и навиваш сега. Хубава риба е. Не я напъве, дръж е така да се измаря. Издигната пръчка точно така. Айде, набери малко. Като я усетиш, че поддава, набираш. Айде, тя и другата удари. С тая фанах големия амур към 40 кила. Ето. Камасакито. Да. Да. Отиди по-към брега малко. Няма да те изеде, спокойно. Отиди към брега малко. Давай. Не го води на водниски, по-бавно. Само с пръчката води вече. По-бавно. Хайде, хубав е. Хайде сега си го откачи. Това е като фитнес. Само за дясната ръка обаче. Пусни пръчката на земята. Така? Да. И внимавай да не се забият куките. Лягаш отгоре му направо. Треперете ръцете. Треперят не ми. Той ме измори. То виж къде се е закачила едната. Нещо въди. Абе. Сега ако можеш да всуваш, ще стане работа. Шофьорите не ме научиха рибата. Супер е. Дясната ръка обаче ми се наистина разтрепери.